През последните дни хиляди родители с деца се отправят към китайските болници на фона на скок в респираторните заболявания, който някои експерти свързаха с пандемията от COVID-19. Световната здравна организация отбеляза значително нарастване на заразените, но китайските власти казват, че не са открили нови или необичайни патогени зад случаите на пневмония. В страната отдават многото заболели на циркулацията на различни инфекции и ниските температури по това време от годината. В коментар за Евронюс от СЗО допуснаха, че явлението вероятно се дължи на прекратяването на ограниченията заради коронавируса. Причината, поради която се наблюдава това, е премахването на COVID-рестрикциите преди около година. Това, което Китай преживява в момента, е това, което много страни преживяха преди 1-2 години. Няма доклад за недиагностицирано заболяване при деца. Това не е по-голямо от наблюдаваното преди пандемията. Очаквано е с навлизането в студените месеци. Всяка година по света има близо 1 милиард случая на сезонен грип. В северните части на Китай температурите падат под нулата и през зимата може да се отразят на заболеваемостта.